ще участват смесен хор при читалище Виделина Панагюрище. Те ще изпълнят Стани, стани, юнак балкански, Един завет, текст Георги Шагунов, музика Иван Йончев, Ботев марш, Родино мила, диригент Анета Кълпакова, съпровод на пиано Цеца Радивчева Кълпакова. Балетна школа Марина при читалище Христо Ботев, Пазарджик, ще изпълни Слънце, луна, танцуващи цветя, Латино шоу, моряшки танц, огън и вода, Пипи дългото чорапче и вечеря и радо. Ансамбъл за народни песни и танци Чепино ще представи Повдигни си моме кърпето. Изпълнява мъжка фолклорна група с ръководител Георги Василев. Мило ми е мамо изпълнява женски народен хор с ръководител Еди Сазгова. Ансамбълът ще изпълни музикално-танцовата постановка Чепинският змей, музика Петю Кръстев, хореография Аделина Пещерска, консултант Георги Игаров. Ансамбъл Пазарджик ще представи музикално-танцова картина Наличен ден, Гергьовден, музика Петю Кръстев. Първа част Момино Оро най-убаво, хореография Гергана Ламбрева. Втора част Георги Чубанине, хореография Георги Ламбрев. Трета част Извили се Дор три хора, хореография Костадин Лизамов. Изпълнява ансамбъл Пазарджик. Диригент на хора Иванка Паунова. Диригент на оркестъра Цанко Ненков. Хореограф Костадин Низамов. Главен художествен ръководител Атанас Чулаков. Уважаема публика, днес е еднаш ден. Празникът се свързва с зимното слънцестоене и се смята за началото на новата година. Нарича се още млада година, нов ден, млад месец, полаз или полазов ден. Стани, Нине и Господине, тебе пеем, домакине. Добри сме ти гости дошли, добри гости коледари. Ой, Коледо, мой Коледо, родини се, Боже чедо, Боже чедо, млада Бога. Христос идва на земята, за да освети хората и тяхното царство, донася частица от светлината на небесния мир, светлината, знанието, чистотата, истината. Желаем ви приятни минути с нашия концерт.